Не е доволен Нико Ковач. И тук някъде обещаните 3 допълнителни минути изтичат. Марко Брешано ще хвърля. Не бърза все още Греъм Пол да даде край на срещата. Удар и това няма да бъде обаче гол. Няма да бъде гол. Няма да бъде гол, защото реферът е дал последният съдийски сигнал. На терена влиза Йосип Шимунич. Какво прави този човек там? Той трябваше да бъде изгонен много по-рано. Но така или иначе нещата изглеждат овладяни. Нещата изглеждат овладяни. Шимунич се е включил след последният съдийски сигнал.